Здравейте, красиви хора! Радвам се, че отново сме заедно. Днес искам да ви разкажа за една зърнена култура, която съм убедена, че познавате всички, но отдавна сте позабравили и изключили от менюто си, въпреки че подозирам, че може би я консумирате през летните горещи дни от една друга форма. Ако искате да разберете за какво имам предвид или за коя култура искам да ви разкажа, останете до края на видеото. Обещавам ви, че ще ви бъде много интересно, много полезно и много вкусно! Днес искам да ви разкажа за ечемика. Знам, че всички сте чували за него, но кажете ми честно, някога опитвали ли сте нещо с него? Освен бирата. Оказва се, че всъщност ечемика е била една от най-разпространените храни още от дълбока древност. Не случайно той е споменат в Библията, а в археологически разкопки са открити доказателства, че той е бил използван в Древен Египет, в Рим, Палестина, Гърция и дори в Китай. А в днешна Русия ечемика се използва още от преди 5000 години. Това доказва, че ечемика е бил доста разпространена храна още от древността, но хората го използвали не само като храна, но те знаели и за неговите лечебни свойства, които са многобройни. Още в древността хората забелязали, че брашното, приготвено от ечемичните зрънца, е много по-непретенциозно за съхранение и точно поради тази причина те го предпочитали да го използват и да приготвят хляба си. А малца, който се приготвил от ечемика, е бил основна суровина в древното пивоварство и дестилация. А знаете ли какво е малца всъщност? Малца представлява покълнали ечемични зрънца, които са изсушени. Хората от древността вярвали, че всички храни и напитки, които се приготвят от ечемика, укрепват издръжливостта, а също така укрепват и физическата и умствената сила. Не случайно това е била една от основните храни, както на гладиаторите, на древноримските гладиатори, така и за учениците от всеизвестната философска школа на Питагор. Ечемичните зърна били основна суровина за приготвянето на квас, на бира, на ечемичен оцет и на различни хлебни изделия, а в днешно време тя има голямо значение за животновъдството, защото се използва за приготвянето на фуражи, а също така знаем с изключително голямо значение е за пивоварската, мелничарската и сладкарската промишленост. В днешно време хората използват ечемичните зърна за приготвянето на бульони, които имат общо укрепващо въздействие върху организма на човека и помагат за борбата с различни възпаления в него. Те благотворно влияят върху различни заболявания на черния дроб, жлъчката, спомагат за регулиране на наднорменото тегло, за зрението и за много други неща. За медицински цели се използват ечемичните зърна, стръкове и листа, но днес искам да ви разкажа повече за ползите от ечемичните кълнове. Преди да продължим нататък, искам да ви предупредя, че информацията, която предоставям е с препоръчителен характер и не е медицински съвет. Каналът BioLife не носи никаква отговорност за споменатите методи на хранителни режими, рецепти и лечение. Покълналите ечемични семена са балансиран, богат източник на витамини, минерали, полизахариди и аминокиселини. От ечемичното брашно е изолирано вещество с антибиотични свойства, наречено хордеин. Поради изобилието от фибри, ечемичните зърна помагат за ефективното пречистване на червата, както и за цялото тяло от различни токсични вещества. Покълналият ечемик съдържа голямо количество ензими и пектини, които подобряват храносмилането, а също така и незаменими аминокиселини и антиоксиданти. Той е богат на витамините от група В, В1, познати още като тиамин, B2, B4, B5, B6 и витамин Е. Тук ще се спра само на ползите от витамин B1 и витамин Е, познат като витамина на младостта. Витамин B1 се смята за витамина на бодрия дух и оптимизма. Той регулира работата на нервната система, подобрява умствените способности, участва в метаболизма на въглехидратите и снабдява мозъка с глюкоза.
Освен това, подобрява работата на сърдечно-съдовата, ендокринната и стомашно-чревната система. При недостиг на този ценен витамин, паметта ни и способностите ни за концентрация рязко се понижават. Витамин Е стимулира растеж на косата, спомага за заличаването на белезите по кожата, прави кожата ни гладка и свежа, третира нейната хиперпигментация и е отличен помощник срещу сухата кожа и стреи. Ечемикът е богат на минерали, като с най-преобладаващи количества са калий, калций, силиций, магнезий, натрий, сяра, фосфор, хлор, бор, желязо, йод, манган, мед, цинк и други. Днес искам да ви разкажа повече за бора и йода. Борът е жизнено важен минерал, който е от полза за нормалния растеж и здравето на организма. Смята се, че подобрява естествената способност на човешкото тяло да абсорбира калций и магнезий. Всички познаваме йода и знаем, че е естествен антисептик и мощен антиоксидант. Той спомага за предотвратяване на косопада, предпазва от радиация и от токсините, но това, за което аз лично съм изключително благодарна, е, че този минерал стабилизира нашето настроение. Спомням си, че в училище ни даваха таблетки йод и че ме дезинфекцираха с него, когато имах някоя нова геройска рана, но никога не ми идва на ум, че той всъщност има и благотворно влияние върху нашето настроение. Може би някой сега с предприемачески дух трябва да се замисли за производство на развеселяващи живи напитки, обогатени с йод. Звучи по-добре от нещо си, дето дава криле, нали? Не знаехте, че е толкова полезна ечемика, нали? Кажете ми, чували ли сте някога за ползите от ечемичната вода? Само ще ви загадна, че тя се използва за детоксикация на организма и за профилактика и лечение на различни заболявания на бъбреците, включително и камъни на бъбреците, а също така и благотворно влияе върху кожни заболявания, като екземи и акне. Ще се радвам да ми пишете, ако някой от вас е чувал за нея и още повече, ако има някакъв личен опит. Не забравяйте, че когато взаимно споделяме своя опит, така си помагаме да живеем по-добре, а какъв по-добър начин да използваме в днешно време социалните мрежи. Нека направим живота си по-лесен и така света ще стане по-добър и по-красив от само себе си. Сега искам да ви покажа моята рецепта с ечемични зърна. Надявам се, че след всичко, което чухте и видяхте, вие наистина се чувствате мотивирани да следващия път, когато сте в хранителния магазин и видите пакетче от ечемика, да не го подминавате така небрежно, ами наистина да си купите, да го покълните и да опитате моята лесна, вкусна и здравословна рецепта. Така ще имате още един вариант, с който да разнообразите менюто си и не само ще ви бъде вкусно, но и ще имате още един вариант, чрез който не само ще се храните, но и ще се грижите по-добре за себе си. Специално за вас днес имаме студено пресовно масло, кръченца от чушки, цвете от чесън и коремче от ечемик, подправки, сол, червен пипер и кимион, зелени листа, които могат да бъдат по ваш избор, спанак или някаква друга зелена салата, глава от домат, очи от морков и днес имаме едно смешно ечемично човече, което ще го превърнем в здравословно ястие специално за вас. Предварително нарязваме всички продукти, както до сега сме го правили. Вижте кълновете от ечемика, те са едва забележими, но все пак може да ги видите и ще усетите, че се променя вкуса на ечемика, когато е бил накиснат дълго време. В предварително нагрят съд, който е на лека топлина, около 37-40 градуса, слагаме маслото и ечемика и го разбъркваме. Идеята е просто ечемика да поеме от мазнината и да се запари с няколко секунди. Оставяме го така около една минутка и ще видите как веднага се променя цвета. После добавяме зелените листа, които сме приготвили. Ако искате, може да добавите и пресен лук, спанак или каквото предпочитате. Добавяме останалите нарязани зеленчуци и покупваме за около една минутка. И ето, че вече сме готови.
Казах ви, че този път ще бъде много бързо и не само е бързо и лесно, но и много вкусно. Виждате колко приятно изглежда. А в ечемика добавихме чушките, морковите, доматите, чесъна, солта, кимиона, червения пипер и запарихме за около една минутка. И крайният резултат е вкусна храна, вкусно ястие от ечемик, което не само ще нахрани нашите клетки, но ще ни направи и по-здрави, а вече знаете защо. Да ви е вкусно! Това беше днес от мен, приятели. Надявам се да съм ви била изключително полезна. Надявам се да се чувствате достатъчно мотивирани и отговорни да се грижите още по-добре за себе си, защото видяхте, че грижата за себе си не е голяма работа, когато я правите всеки ден малки крачки. Всеки ден с всяко решение и с всяко действие, което вие предприемате, вие се превръщате в по-добра версия или не. Няма средно положение. А сега, след като чухте, видяхте и разбрахте всичко така, нямате оправдание да не вземете по-доброто решение за вас. Вече живота ще ви търси отговорност, защото знаете. А когато не знаете, всичко си беше наред. Аз съм тук само за да ви подбутвам, да ви мотивирам, да ви вдъхновявам да се грижите добре за себе си, защото всички ние имаме нужда от теб, но в твоята по-светла, по-красива и по-добра версия. А вече знаеш как да я постигнеш. Всеки ден с малки крачки. Обичкам ви и до нови срещи! Ако информацията, която току-що научи, смяташ, че ще ти бъде наистина полезна, ти напомням да се абонираш за моя канал. Така винаги ще знаеш за най-новите ми видеа и ще бъдеш винаги актуален в грижата за себе си.